Добре дошли в Кабиле. Едно от най-древните тракийски селища. Тук преди повече от 2000 години е кипял живот. Търговия, войни и култура. Тук е пълно с антични мозайки металчета. Бъдете ги и не си хвърляте бутуците. Step into the fire where the shadows play. Ако не обичате да вървите нагоре, вървете с гръб. Същото е като да слизате надолу. Това е светилището на Кибело. Тя е богинята на природата. От тук се открива невероятна гледка. Метал бро, искам да гледам на там. Но проблемо. А така ли е знака на металчета? Чао, металчета.